Ето го и центрирането. Кристовал Рамос изстрел в тялото на футболиста Черно море. Се отби топката. Ето го подаването. Много спорна ситуация. Мисля, че Паламино изскочи от дълбочина. Беше покрит от Сержиньо Гри. Черно море. Продължителна е тя. Сега удар. И топката среща гредата, но има и високо вдигнат флаг на страничния рефер. Ето, че тази минута и половина, в която Черно море се задържава в половината на съперника, може да доведе до гол. Още веднъж отново Ермес Паламино бе в центъра на събитията, но явно е бил в положение на засада. Янев задържат там. Жуниньо влиза в наказателното поле, връща на Иван Цветков. Топката е за Рамос. Давания на треньора на Черно море. Футболистите му да изнасят топката. Сега хубаво подаване. Изпуснате. Ермес Паламино. Малък беше ъгъла пред него и Пинто, за да изпълни този корнер. Ето го неговото центриране. Полувисока топка и това е 1-0 за състава на Левски. Ето, че сините стигат до гол. Костов. Ето го центрирането на Нуно Пинто. Не се ориентираха както трябва защитниците на Черно море. Тук може би топката трябваше да бъде оставена за вратаря, а не бранител на Черно море да се опитва да я чисти. Буквално това подари на Иван Цветков на празна врата и от такава дистанция. Футболистът с номер 19 нямаше как да сгреши. Така Левски повежда с 1-0. Ето и ситуацията. Много хубаво сви топката Иван Цветков. Трудно може да бъде отсъдена дуспа според мен за такова положение. Потърси съприкосновението Нуно Пинто. Альтернатива сега обаче да видим дали ще се стигне до втори гол. Не. Сега на своя ред футболистите на Черно море тръгват напред. Това е добра възможност за тях. Топката е върната назад към Георги Божилов. Получи се рикошет. Решителна намеса там на Диамотен. Ето още веднъж повторение на мълниеносната атака от преди малко. Жуниньо много хубаво влезе навътре към средата на терена. Подаде към Владимир Гаджев, който не се поколеба да шутира, но Денчев се справи. Добра позиция. Вижте как добре се пребори Ермес Паламино. Прекрасно продължи атаката и Марлон Фернандес. Оставаше за Самуел Камазол единствено да нанесе решаващия, завършващият удар, но малко високо му дойде тази топка. Отново към него е насочена топката. Добре овладя Георги Илиев, след това шутира. Джив. Добре намира Жуниньо, няма засада. Подаването е в наказателното поле към Рамос, който отбелязва във вратата на Черно море. 2-0 в 75-та минута. Ето повторението. По-скоро няма засада. Жуниньо е на една линия. Защитника на Черно море. Но факт е, че гостите имаха претенции за това положение. И Сашо Александров и Християн Попов вдигнаха ръка, искайки засада. Даниел Димов за Дарко Тасовски на Сол Сети обаче. Защитника, чудесна атака и гол. Какво подаване към Дончо Атанасов. От нищото сякаш бе изведен нападателя. Метрово към Дончо Атанасов. Прекрасно овладя нападателя и ето, че става интересно на стадион Георги Аспарухов. Повече от интересно с самото овладяване на топката. Дончо Атанасов си я нагласи поле и това е всичко.